украинският външен министър подаде оставка. Двата конкурентни парламента в Либия се споразумяха за назначаването на управител на Централната банка. Глобалните акции се сриват. Вие сте с Bloomberg Terminal. Ето ги подробностите. Украинският външен министър Дмитро Кулеба подаде оставка днес. Това се случва на фона на най-мащабните промени в украинското правителство от началото на руската инвазия в Украина. Очакват се още оставки и назначения през следващите няколко дни, след като вчера петима министри се оттеглиха от кабинета. Зеленски заяви, че промените в правителството, които идват в решаващ момент от войната, са необходими за да се укрепят и постигнат резултатите, преследвани от Украина. Междувременно руски крилати ракети и дронове прелитат над различни украински региони, от най-източните до Лвов на запад, съобщава Униан. В Полша военни самолети отново са излетели, за да защитят въздушното пространство при необходимост. Това е поредно мащабно руско нападение за последните 10 дни. В същото време на посещение в Украина е генералният директор на Международната агенция за атомна енергия Рафаел Гроси. Той се споразумя с Володимир Зеленски Международната агенция да съдейства на Украина при закупуването от България на ядрените реактори за неосъществената централа в Белене. Очаква се Гроси да инспектира и Запорожката АЕЦ, най-голямата в Европа, която е под руски контрол. Според оценката на Гроси, ситуацията там остава много нестабилна и има риск от ядрена катастрофа. Двата конкурентни парламента в Либия се споразумяха да назначат заедно нов управител на Централната банка. Това потенциално може да сложи край и на конфликта за контрол върху петрола, който доведе до намаляване на добива, отбелязват световните медии. Камарата на представителите, базирана в източния либийски град Бенгази и Висшият държавен съвет в столицата Триполи на запад, подписаха съвместна декларация вчера, след продължили два дни разговори при посредничеството на ООН. Двата лагера се договориха да назначат нов гуверньор и управителен съвет на Централната банка в срок от 30 дни, както и да продължат разговорите си до 9 септември. В Либия приходите от петрола може да бъдат съхранявани законно само в Централната банка. Противопоставянето започна миналия месец, когато западните фракции, подкрепаното от които правителство е международно признато, отстраниха гуверньора на Централната банка Садик Ал-Кабир и го замениха с назначен от тях управителен съвет. В отговор, източните милиции спряха петролния добив. Добивът на петрол вече бе възобновен частично в очакване на споразумението и цените спаднаха вчера с 5% до най-ниското си равнище от близо 9 месеца. Централната банка на Либия е парализирана от борбата кой да я контролира и в резултат не е в състояние да извършва транзакции от повече от една седмица. Позицията на ЕЦБ може да стане твърде рестриктивна. Европейската централна банка не бива да задържа лихвените проценти на твърде високи нива прекалено дълго, тъй като това може да навреди на икономиката на еврозоната. Това смята членът на изпълнителния съвет на ЕЦБ Пиеро Чиполоне. Трябва да гарантираме, че инфлацията ще се доближи до целта от 2%, без да задържаме излишно икономиката, защото отчаяно се нуждаем от инвестиции и растеж в Европа, каза Чиполоне. Според него, всяко забавяне в тази област поставя Централната банка в сериозно неизгодно положение. Чиполоне направи тези коментари непосредствено преди едноседмичния период на затишие, който предшества заседанието на Европейската централна банка за определяне на лихвените проценти на 11-12 септември. Очаква се представителите на финансовата институция отново да намалят разходите по заемите след първото понижение през юни. Данните до момента потвърждават посоката ни на движение и се надявам, че те ще ни позволят да продължим да бъдем по-малко рестриктивни, заяви още Чиполоне. Според него, финансистите не бива да се страхуват, че заплатите ще се увеличат по-бързо от инфлацията за известно време, след като преди това са нараствали с по-бавни темпове. В същото време в интервю за латвийската телевизия гуверньорът на Латвийската централна банка и член на управителния съвет на ЕЦБ Мартин Сказакс заяви, че лихвите могат и вероятно ще бъдат намалени следващата седмица. По думите му, най-голямата част от проблема с инфлацията е решен и дискусията е само за това колко бързо и колко рязко да се намаляват лихвите.
Глобалното бягство от рискови активи продължи и днес, след като опасенията за икономиката на САЩ и отстъплението на големите технологични компании предизвикаха рязък спад на американските акции. Стойността на европейския индекс ток 600 спадна с 0,9%, като най-големи загуби претърпяха технологичните акции като ASML Holding. Фьючерсните контракти за S&P 500 отстъпиха с 0,5%, след като измерителят претърпя най-лошия си ден от срива на пазара на 5 август. Акциите на азиатските производители на чипове поевтиняха, заедно с срива на Nvidia вчера, което доведе до спад на регионалния фондов бенчмарк с повече от 2%. Цената на акциите на Nvidia се срина с 9,5% във вторник в рамките на най-дълбокия в историята еднодневен спад на пазарната стойност на американската компания. Това се случи след като инвеститорите смекчиха оптимизма си относно изкуствения интелект, а това доведе до широка пазарна разпродажба след по-слабите икономически данни. Трейдерите се подготвят за по-нататъчна волатилност, тъй като очакват данни, които да им подскажат дали икономиката на САЩ е на ръба на рецесия и как Федералният резерв може да подходи към облекчаването на паричната политика. Очаква се докладът за разкритите работни места в САЩ, който трябва да бъде представен днес, да покаже по-нататъчно охлаждане на пазара на труда, след като вчерашните данни показаха пети пореден месец на свиване на производствената активност. За първи път в историята си Volkswagen обмисля да затвори заводи в Германия. Какво говори това за състоянието на европейските производители на автомобили? Темата коментира в предаването Бизнес Старт Иван Монев, редактор в Дизи Райдърс. Трудно ми е да кажа, може би ако можех да кажа точно, нямаше да съм тук, щях да съм в борда на директорите на Volkswagen, но... Пак щяхме да ви покарим. Благодаря за което, но със сигурност едно от нещата, които казахте, е спада на електромобили, на интереса към тях. И също нещо, което се спомена, е настъпването на китайската автомобилна индустрия, позицията на Volkswagen в самия Китай. Място, което всички знаем, че е огромен пазар, изключително важен за... не само за автомобилните производители, въобще за икономиките, работещите и в Европа, и в Щатите. Именно агресивната стратегия на Китай, място всъщност, което посетих, имах шанса да посетя изложението в Пекин, там много ясно се видя настъплението на китайските автомобили. Като Volkswagen там има присъствие от може би 40 години, т.е. много силно е застъпен, но сега дава първите знаци, че изостава, което със сигурност оказва влияние на марката. Григор Димитров приключи участието си на US Open в четвъртфиналите. Контузия спря победната серия на най-добрия български тенисист. В спор за полуфинала българинът излезе на централния корт в Нью-Йорк срещу представителя на домакините Франсис Тиафо. Димитров получи контузия и въпреки опитите му да продължи, болката го принуди да се откаже. Двобоят продължи точно 3 часа и бе наблюдаван от трибуните от легендите от близкото минало Роджер Федерер и Тим Хенман. Това беше по-важното до този час. Останете с програмата на Bloomberg TV България.